ще бъде игра на живот и смърт. При загуба кризата ще се задълбочи, вероятно ще има промени в отбора. Сигурно 7 на 1. Сега да кажа, ще ми извини господин Домусчиев, нали? 15 години беше привилегирован. Сега ще ми се обади, аз го попитах, ти в несъстоятелност ли си? Той казва не. Има ли процедура? Не. На какво основание тогава те спират? Предумишлен фалит, за да може господина, който поет клуба, да не плати нищо стотинка. Здравейте, уважаеми приятели! Започва новия епизод на Шампионски игри, в който основната тема ще бъде предстоящото дерби Левски ЦСКА, ситуацията в твоята клуба, закачка между треньорите и не на последно място невероятните спомени на двама бивши президенти, собственици, хора, които имат и приятни, и не толкова приятни спомени от своите престои в двата гранда. Казвам добре дошли на Томас Лавчис и на Александър Томов. Здравейте. Здравейте! И аз се радвам, че сте тук, защото имате какво да кажете по темата, особено Левски ЦСКА, имате много спомени от това дерби. Мисля, че никой не ви е събирал двамата в едно студио. Не, май не. За футбол не. Днес ще си говорим изцяло за футбол, управление, стадиони и закачки преди дербито. Топката е в игра. Левски и ЦСКА влизат в дербито разклатени след загуби и на двата отбора в последния кръг. Страхът или желанието за победа очаквате да надделее в съботното дерби? Аз смятам, че времето е показало, че за това дерби няма значение каква позиция заема отбора в класирането, какво е моментното му състояние, защото това дерби просто е от друго ниво, от друга класа. Не е както е с другите отбори в нашето първенство. Дори Лудогорец, който последните години е хегемон. Сега аз искам Левски да победи, но важно е да има един ферплей и да победи по-добрия. Аз изпомням десетки дербита и трябва да ви кажа, че равнодушие няма. Каквото ще да е, тези два отбора, всеки от футболистите има в себе си историята, емоцията. Желанието да се представи по най-добрия начин. Да, вярвам, откакто са повече чужденци, специално да кажем при нас, тези неща не са толкова яки, може би, но все пак очакваме едно много успорвано, много емоционално, нямаща нищо общо с досегашните матчове. Ще бъде игра на живот и смърт. Това е. Дали двата отбора няма да си играят за едно приемливо равенство, като имаме предвид, че загуба, след загуба в миналия кръг, ще внесе много голямо напрежение в двете съблекални, господин Лавчис. Аз не мисля, че може да бъде такава цел на Левски или на ЦСКА да имат едно равенство, защото реално те излизат от съвсем различни позиции в момента, но и двата отбора имат амбициите да победят в дербито. За мен, което е важно, не трябва да се нажежава от атмосферата преди матча, и публиката трябва да знае, че това е една игра, не е война. Не трябва да отиват на стадиона, за да се готвят за война. Просто трябва да бъде един празник на футбола, да може да доживееме времена, в които семейства с деца да могат да ходят на мачовете, да е удоволствие да наблюдават. За ЦСКА този матч от особено значение. При една победа, ЦСКА заличава много тежкото и лошо начало, което имаше през този сезон. Така че е страшно изпитание. При загуба кризата ще се задълбочи, вероятно ще има промени в отбора. Тъй като аз не помня в историята на нашия отбор да имало 5-6 загуби в началото на сезона. И затова ще бъде изпитание. Най-малкото да се представим достойно, да се представим силно. Не виждам никакъв шанс това, което попитахте, да се направи компромис или игра за реми. Както е ставало някой път, разбира се. Не вярвам. Мисля, че ще бъде страшно успорван и че ЦСКА, треньора, ще даде всичко от себе си да си играе, както се казва, като за титла. Промени къде при негативен план? Александър Томаш дойде буквално вчера, на управленско ниво ли очаква промени? Във всички случаи обаче ръководството на отбора, собственика на отбора нови, няма да изтърпят толкова поредица от загуби. Така че се търси някакво решение. Дали през нови селекции, дали през някакви промени.
Няма, ЦСКА не може да остава на 12-то место. Няма как да стане това. Впечатленията на Томас Лавчис от видяното в играта на Левски до момента и какви предимства имат сините конкретно за този матч? Левски има така доста добри футболисти, най-вече в нападение, в атакуващия сегмент на играта. Смятам, че това е предимството. Другото, че все пак този треньор успя да консолидира и феновете, и, нали, и самите играчи в отбора. Да, наистина повечето са чужденци в двата отбора и въобще както върви българския футбол, но смятам, че Левски има предимство в това, че публиката го подкрепя и не е настроена против отбора, което пък, за съжаление, се случва в ЦСКА. Доста време, нали, бяха негативни резултати. Смятам, че с идването на Томаш тези неща ще се променят, защото все пак това е един треньор, който е от традициите на ЦСКА и е закърмен с тези идеи на ЦСКА. Има ли някакви предимства ЦСКА специално за това дерби? Аз съм съгласен с това, че в треньора има много потенциал. И не само като минало, като енергия, ако щете, като отношение с футболистите. Така че преимуществото ще бъде в това, че ЦСКА не може да си позволи да загуби или да се бори за равен. Просто ситуацията е такава, че при една победа всичко ще бъде заличено и се тръгне напред. Тоест емоцията се върне, подкрепата на феновете се върне, доверието се върне, вярата се върне. ЦСКА винаги е побеждавала с сила, с борбеност. Смятам, че това ще бъде доминиращо сега. Генчев срещу Томаш. Получи се една престрелка извън терена, която прави дербито още по-интересно за нас, зрителите. Целта на двамата – одобрение на феновете, защото един треньор на Левски, на ЦСКА, наистина трябва да бъде толкова уверен в успеха, или смятате, че наистина и двамата имат аргументи да са толкова сигурни в крайния успех? И двамата са млади треньори. Сашо има повече опит. Така изведе някои отбора до ниво, което сравнено с бюджетите, които разполагаше, успя да ги направи да играят добър футбол. От друга страна, Генчев е все пак, кариерата му започва в Лудогорец, в един изключително добре изграден клуб с нищо не му е липсвало и с много добри треньори, които минаха през Лудогорец. И мисля, че взима от всички тях и сега вече последните 3-4 години, като старши треньор, също има добър потенциал и смятам, че ще бъде битка на треньорите, най-вече в коя схема ще положат на терена и тактиката, която ще изберат. Абе, много се коментира последните дни, че и двамата са много нахакани. Единия във Фейсбук, другия в интервютата. Че така доста солидно самочувствие за млади специалисти демонстрират и Томаш и Генчев. Вижте, аз виждам в Сашо голям потенциал, нека да бъде откровен. Отдавна не сме имели треньор в ЦСКА с толкова много вътрешна. По-не познавам ситуацията. Но в Сашо виждам потенциал поради изключителния хъст да успее. Това за него е преломен момент в кариерата му. И ако той успее, дори частично да тръгне нагоре, аз мисля, той ще има подкреп. Освен това, ЦСКА в момента отдавна не се е намирал в състояние на добра финансова кондиция. Зад нея стои собственик, който очевидно е заможен, очевидно има възможности. И според мен съчетанието от тия две неща ще даде в крайна сметка отражение в самия отбор. По ваше време, когато бяхте президенти и собственици, и двамата имате, повече сте изпитвали вкуса и чувството на успех в това дерби. Томас Лавчис начало на Левски, Александър Томов начало на ЦСКА. Господин Лавчис обаче в последните години ролите се размениха. Левски преди играеше по-успешно в дербито, сега това може да се каже за ЦСКА. Аз не смятам, че е проблем. В крайна краща това е матч като матч. Тези времена, според мен, са отминали, където ако ще да сме последни, важно да биеме ЦСКА, или ако ще да сме последни, важно да победиме Левски. Което така залъгваше агитките, че една победа над вечния противник
ни дава някаква сигурност до края на сезона, че няма да ни закача никой. Но ако не бяха влезнали тази мутризация, както наричам аз на футбола 90-те години, може би щяхме да станем и 10 пъти поред първи. Имахме изключителен отбор, 8 човека на световното щатите, 9 победи поредни срещу ЦСКА. И ако си спомняте матча с хвърлената змия на треньор, на треньор и съдя, които са изключително близки приятели, и поради тази причина Левски загуби този матч, мисля, че можеше да изкараме доста повече години като пълен победител в тези двубои. Дали по-доброто представяне на ЦСКА в дербито не му гарантира някакво предимство и сега в събота? Аз не смятам, че има предимство на който е било в събота. Аз очаквам наистина мъжки двубой на два вечни съперника, на два отбора с историческа традиция. Най-силният ви спомен от дербито и кое ви е между другото любимото дерби Левски ЦСКА? Сигурно 7 на 1. Който подобрихме рекорда от 7 на 2. 3 на 0 срещу Левски, бях на трибуната. Много се ядосах на тогавашния тренер Стойчо Младенов, защото на полувремето беше 3 на 0. Второто той по причини, които той си прецени, свали гарда. Смени двама ключови футболисти. Можехме да бие много повече. Но това беше, разбира се, свързано с едно друго постижение, с което се гордея и което е най-голямата радост, докато съм бил президент. 16 точки разлика и шампионска титла, като втори Левски на 16 точки зад нас. А сега продължаваме с управлението и стадионите на двата клуба. Чисто управленски финансов. Готови ли са двата гранда да штурмуват първото място? Лудогорец изгради една империя. Започна по правилния начин. С детско-юнска школа, с базата, изключителна база, която построиха и за първи отбор, и за академията. Разбира се, основното нещо е големите финансови възможности на собственика, който успява да привлече доста добри футболисти на доста високи цени. Допуска ли обаче Томас Лавчич, че Левски може този сезон, реално ли е да поднесе изненадата и да измести Лудогорец от върха? Значи, аз смятам, че не сме готови, не че е невъзможно. Но на Левски му трябва още, разбира се, треньори и спортно-техническото ръководство трябва да го преценят. Им трябва поне 3-4 човека. И важното е да не се разделят с основни футболисти, както направиха миналата година. Няма как да направиш добър отбор, ако всяка година продаваш 3-4 основни футболисти. Ние направихме двата сезона по 3-4 години, които не продавахме футболисти и бяха емблематични. От 91-та до 95-та ние не продавахме нито един футболист почти. Направихме един хомогенен отбор, който като колектив бяха изключителен. След това се случи и вече от 99-та и 2000-та, когато пак 3-4 години не бяхме продавали футболисти и след това 2000-та година, след като си бях заминал в есента, успяхме да спечелим пак 3 поредни титли. Така се прави отбор. Това изключва ли от сметките ЦСКА от шампионската титла? Не са ли много точките вече? Рано е да се говори. Да, много са точките, но във всички случаи трябва да признаем едно нещо. Идва нов треньор, идва нов собственик в много кратък период от време. Необходимо е да се построи всичко. Необходимо е време, за да може да олегнат отношенията. Всички знаем, че футбол е не само прекрасен спорт, той е много колективен спорт. Значи трябва да се нагодат характери, умения, физически умения. Очевидно ще трябва вероятно още едно-две попълнения. Видимо е това. Но разбира се, аз съм оптимист по една причина. Сериозен собственик, сериозни финансови възможности и сериозен треньор. Всичко това съвокупност би трябвало да даде в крайна сметка резултат. Понеже Станислав Генчев отписа ЦСКА от борбата за титлата и то се случва преди. Да не бърз. Отписва ли е ЦСКА Александър Томов? Не, още не. Да не бърз. Много зависи от това дерби и много зависи от следващите няколко матча. Смятам, че има все още възможности за подем. ЦСКА не е отбор, който лесно може да бъде отписан. Това ще кажа на Генчев. Най-добрата новина е, че вече в Левски не се говори за фалит, говори се за резултати, говори се за нов стадион, говори се за стабилност в клуба,
Това ли е най-добрата новина? И Наско Сираков ли е главният виновник това да се случи? Има една стабилност, която радва привържениците. И за мен най-важното нещо е обединението на тези привърженици. Защото разединени няма как да има успех отбора. Ако едните дърпат чергата на ляво, другите надясно, няма как да стане. Е, той има едно разединение сред феновете, между организираните. Значи, това е важното да има обединение. Затова го казвам, защото когато сме обединени като Юмрук, няма трудно, дори и Лудогорец трудно може да устои. В момента и двата клуба имат добри финансови възможности. Както виждате, ЦСКА почва да строи стадион, бутна стария. Левски бутна преди години трибуната. Не можаха да довършат по план, както искаха да бъде поне тази трибуна, както трябва с Козирка. Но смятам, че ще успеят нали, в близко бъдеще да се реши този проблем. Ама трябва май да имат едно на ум вече. Нали? След тоя сектора без Козирка. Значи на нас не ни трябват стадиони по 300-400 милиона, както го правят дори в една Румъния. Но как му звучи на Томас Лавчис нов стадион Георги Аспарухов за 3 години от сега? Трудно осъществимо, дори да имаме готови пари. Но пак казваме, тук трябва да видим какво и с какво участва държавата. Значи, е по програма 50/50. Много е трудно един клуб да извади тези пари. Аз ще ви дам един пример. Стадиона на Хага в Холандия, Ден Хаг играе там, е 16 000 седящи покрити места и излезна 15 милиона евро. Това означава под 1000 евро на седалка. Е, тук са малко по-други, ние на по-други цени. Ние говорим за 3-4 хиляди на една седалка, което... Може ли да се печели от българските стадиони? Значи, насякъде може да се печели, но не от самия стадион като стадион, защото както и да му убеждаваш и 10 концерта на година да се направят, парите не се избиват. Но когато се съчетае с търговска площ, с такива допълнителни екстри, както мога да кажем, към един стадион, който ще функционира целогодишно, това е вече нещо друго. Много перипети около започването на строежа на новата българска армия. Дали проблемите и пречките вече приключиха с тази първа копка? 2014 година. Похарчихме 14 милиона за една година, завършихме на първо место. Партньор ми беше милиардер от Хонконг Стив Ло. Отново се намесиха, този път директно за пари беше историята. Отново същите корумпирани фактори и се спря стадиона. Сега обаче, ето казвам, след толкова перипети, 26-та година ще имаме стадион. Знаете ли, не може да си представите как се вълнувам от това. 26 април-май ще имаме вероятно стадион, в края на шампионата. И това ще бъде много добър стадион. След оттеглянето на Гриша Ганчев, ЦСКА демонстрира много сериозна финансова мощ. Нов треньор, мащабна селекция, огромни инвестиции в базата, не само българска армия, а и тренировъчната база. Аз ще кажа директно, всеки, който познава бизнеса на господин Папаски, аз не го познавам добре, но все пак съм човек, който се интересува от бизнес и виждам показателите, смятам, че ЦСКА е в сериозни финансови възможности да се развие много сериозно и като стадион, и като клуб. И не мога да не се радвам, като човек дал мило и драго и средства, и усилия, и емоции за този клуб. Преди няколко месеца четах, че Александър Томов казва, че може да е полезен на новите собственици на ЦСКА със съвети и връзки в УЕФА. Такива клуби имат нужда от единство. Тези клуби бяха ударени и двата по различен начин, както и полските клуби. Кой ги удари? Нека да кажа така, играчи, които се занимават повече с политика, не ме карите да кажа имена, все пак сме в кампания. Сега да кажа, ми извини господин Домусчиев, нали? Но единственият клуб, който всички последни 15 години беше привилегирован. Ето аз навреме съм се питал, защо президентите и собственици на ЦСКА и Левски в тия 15 години никога не бяха членове на изпълкома. Или поне имаха представители. Но той беше винаги там. И даже когато отивахме на срещи, на него оставаха на първия ред и той махаше всички тетичка около него, нас се слагаха отзад на 10-ти ред. Това с ЦСКА и Левски. И ще го кажа за зрителите. Без тези два отбора няма да имате не само историческа приема, няма да имате си национален отбор. С какво Томас Лавчис може да бъде полезен на сегашния Левски? Получавал ли, ако трябва да бъде честен, покана, включително и от Наско Сираков в момент, със свой опит и познания, абе, сега е много модерна думата консултант. Айде, консултант. Не съм получавал, но имам
така прекрасни отношения, когато мога отивам да гледам любимия отбор. Това е проблем на хората, които управляват клубовете, с кого ще се консултират. Аз имах един такъв случай с бивш такъв, да кажем, собственик, който искал да се види с мене, семейството му искал да се види. Аз казвам, той ми има телефона да се чуем, аз пари не взимам. Готов съм всеки понеделник, всеки първи понеделник, всеки последен понеделник да обядваме, каквото мога да помогна, да помогна. Но аз не мога да се натискам. Аз години наред казвах едни неща за българския футбол, които задължително трябва да се направят, за да може нашия футбол след 10 години да има някакви резултати. Кои са тия 10 години? Значи, докато изградиш нова генерация. Шампионски титли, лицензи и скандали е последната тема в разговора с Томас Лавчис и Александър Томов. Години по-късно, каква е вашата равносметка? Повече позитиви или повече негативи понесохте като собственици, президенти на двата гранда? Аз не мисля, че има много позитиви, освен това, че си разпознаваемо лице и хората, които обичат клуба, те познават и нали, искат така да се докоснат, да се здрависат, да си кажат две думи, да ти кажат само Левски, където и да се срещнеме, където и да се видиме. Казват, че като си президент или собственик на Левски ЦСКА се прави по-лесно бизнес, точно заради това, че си разпознаваем. Аз не съм имал някаква помощ в бизнеса и не съм търсил такова нещо. Възможността да управляваш клуб като Левски ти прави много контакти, много връзки на всякакви нива. Но аз, когато поех Левски 91-а година, да не забравяме, че Левски беше на 7-о или на 8-о място, завърши сезона. Имаше 4-500 души на матч. Хазната празна абсолютно. Но тогава, като станах, просто вътрешно изпитах задължението, че трябва да върна това, което клуба ми е дал. И като състезател, и като човек. Мисля, че Левски е институцията, която ми изгради заедно с моето семейство. И това, което съм сега в момента, го дължа на този клуб. Ако сега след години се върнете назад, бихте ли отново поели Левски? Значи, това е въпрос, който е много трудно да се решава. Аз 96-та година, след всичките скандали и навлизането на тези елементи в футбола, обещах на жена ми, че преди 1 януари 2000-та година аз ще се махна от футбола. Тя не вярваше тогава. Аз си казах, добре, аз като се махна от футбола, ти ще се махнеш ли от телевизията? И тя беше единствената, която слезна от новините в 8 часа, като водещ, нали, топ журналист, която сама слезна и се отказа. Защото аз и казах, че за мене футбола приключва след 1 януари 2000-та година. Изпазихте обещанието си, така се случи. Александър Томов, повече позитиви и негативи, били се хванал отново на ход на това хора? Повече позитиви, защото това са уникални моменти на човешка и фенска радост. Това са моменти, които сега не искам да се връщам към датите, когато са те хвърляли до небето. Това не е пречело след това да те плюят и да те ругат също тези хора. Да, моменти някои. Но това са, да, има няколко момент такива, но имайте предвид си, че това са случаи, когато са свързани с дълбоки несправедливости. Един от най-красивите ми моменти, което не се знае, направихме празник на детския футбол. Ние дадахме по 1 милион годишно на Дюша. И когато дойдоха тия дечица от 3 години 4, облечени с червените фанелки, баби, дядовци, родители, сълзи в очите. Не мога да кажа каква радост човешка. Много повече, отколкото големите футболисти. Всичко това го няма днес. Днес има търговия. Значи, докато всичко се продава и купува, и всичко гледа какво става в Бразилия, какво става не знам къде, по Африка, да вземем някой да го продадем за една година, няма да има национален футбол. Това е. Сега, че по плажовете. Така. И по плажовете също. Седехме за конкретен случай на плажа, да не продължаваме. Добре. Така, веднага ви питам. Имате една интересна история, един интересен разговор двамата. Това е престъпно действие, така да кажа. Отнемане на правото да играем в шампионска лига. Ние сме шампиони с 16 точки. Значи претенцията беше за 800 000 лева. Към НАП. Към НАП, а аз спорех, че са 700 000. Но аз го платих само след 10 дена. Никой не може да ти отнеме това право, което ми носи 5 милиона евро доход. Те ми говорят за някакви... И аз имах с шефове на НАП, нищо не ми казаха. Казаха, ще направим проверка, всичко окей.
лиценза беше взет с силови действия. Този пример тогава, знаете ли какво каза? Понеже бяха подгонили Прамод Митъл, искаха да му вземат там преди неща. И тогава казаха, Прамод излиза да не би този пример, каза в прав текст пред всички медии, записано е. Томов да присви клуба. Аз нямах една акция тогава в клуба. Ето от тук идваше цялата история. И за тази работа стоят изключително престъпни действия. Това е. Само да ви кажа, що не взет лиценза. Само месец и половина по-късно спечелихме и суперкупата. Но въпреки това не ни позволиха и дадоха право на Левски с 16 точки зад нас да играе в шампионска лига. Потърсихте ли тогава съвет от Томас Лавчис? И с него никога не съм имал такива, как да кажа, гадни взаимоотношения, както с някои други хора. Тодор Батков. Тогава си спомням, че Сашо ми се обади, нали, какво мисля. Аз го попитах, ти в несъстоятелност ли си? Той казва не. Има ли процедура? Не. На какво основание тогава те спират? Защото тогава, по това време, Манчестър Юнайтед имаха 350-400 милиона паунда задължения. Сега говорим за 800 хиляди лева. Барселона, Реал Мадрид, знаете какви огромни суми бяха. Така че със сигурност е имало някаква намеса външна. Един етап да кажа. В неделята имаше сватба на Йордан Тодоров, футболист. И ние сме там. И беше Боби Михайлов. Бяха всички. И ние си говориме, дигаме чаши. Никой от БФС не казва дума. Четири човека бяха ключовите лидери. На другия ден, 12 часа, вече в понеделник, ми взеха с решение на изпълкома, ми взеха правото да се явявам. Естествено, аз веднага отида, искам да отида в Лозана. Всичко ми е в ръцете. Нищо не могат да ми кажат. Чист клуб. Всичко чисто. А Лотар Матеос вече бяхме подписали, че става воден скаут на клуба. Имахме авторитет. Получих писмо от Пеле за една специална среща на водещи клубове. Бяхме се прочуди поради връзките в УЕФА и ФИФА. И само да кажа, тръгвам аз за УЕФА да заведа дело, да направя всичко, да блокирам, защото говоря по телефон, да не казвам с какви имена. Имахме и приятели, които бяха британци. Те ме запрениха да пътувам прокуратурата. И основанието, знаете ли кое беше? Не мога да пътувам в чужбина. Че ДАНС прави проверка в ЦСКА. Последи как ска ги навързах. Е, сега, какво е това? Значи не може да има футбол, докато има такива хора. Тези хора няма да бъдат осъдени. Минало е давност. 96-та година. Финал за Купата на България, Славия Левски, който не завърши. Съжалява ли Томас Лавчис, че тогава извади Левски от терена? При положение, че Левски натискаше Славия. И резултатът беше само 1-0 за полза на белите. Имах информация за съдията. Какво му се е случило? Какво му преди мача, две седмици, той разговаря с мой роднина и му казва, ако този ми отбор ми падне, ще им разгона фамилията. Този отбор му го дава да свири на финала. И аз спокоен, че поне ще бъде 50-50. И когато видях как една дуспа, втора дуспа и почва да премества мача в центъра, има един от техните футболисти жълт картон, фаща топката с ръка, това е втори жълт картон. Нашия състрата отива да бие фала, той отива и рита топката, това е отново жълт картон, които не се показват. И истината, че моите футболисти искаха да останат, като смятаха, че може да победим, аз виждах как се развиват тези 60 и колко минути до този момент. И просто бях убеден, че никой няма да остави този матч да се промени резултата. Така че не съжалявам, затова и би го направил винаги, защото Левски има огромна история. И от уважение към историята, към публиката, си длъжен да го направиш пак. Да ги защитиш и да имат уважение и респект от това име. Мутрите във футбола. Как обаче отговаряте на въпроси, че и Левски в един момент носеше лого на фанелката на застрахователна компания? Сигурен съм, че и други хора са ви питали. Значи, то няма нещо странно в това. Ще ви кажа защо. Когато се обаждат на жени на футболистите, дали мъжът ти се е прибрал, и да знаеш, че може да не се прибере, ние нямаме друг избор. Поискахме да бъдат войнизирани и дори имахме разговор с тогавашния министър, но една група от ръководството скочи в никакъв случай и просто трябваше да намерим друг начин да бъдат защитени футболистите. Защото когато са двете воюващи помежду си групировки, няма как да продължаваш да притискаш другите. И затова сложихме за един кратък период това лого, което бяхме принудени да го направим. Искам да пуснем и един забавен, куриозен момент
при втория престой на Александър Тонов на стадион Българска армия. Дни хорица, шейхове дойдоха с едни мерцедеси на армията да ви търсят да купуват клуба. В последствие се разбра, че това е най-добре скалъпен сценарий. Разбрахте ли кой ги организира тези хора? Да, но ако мога да не казвам имената. Идеята отново беше същата. Имало е много провокации. Да не се допуска външен така сериозен инвеститор. Така че тук беше една провокация, ние сме имали други провокации, примерно една известна... Знаяха ли ви тогава от стадиона, като се върнете назад, че някакви хора идват да купуват клуба? Разбира се. И не само това. Всичко това е фалшификат. Тези хора бяха получили по 50-100 лева. Ние там организирахме, все пак наша охрана имаше таки провери. Наивни хора, които ги бяха използвали за тази ситуация. Така че това е. Но имаше и други неща, които са неприятни. Например, се обаждат по телефон от 12 през нощта, полупияни, да говорят, ако не се разкараш от клуба, ще направим медикво си лично на мене. Как гледате сега на продължаващите тук-там твърдения, че Александър Томов има вина? Кой е основният виновник за фалита на ЦСКА? Това е предумишлен фалит, за да може господина, който пое клуба, да не плати нито стотинка. И двата пъти, когато след мен са поемали клуба, те не са платили за придобиването на ЦСКА нито стотинка. Нито гарнетата, нито господин Ганчев. След това са плащали, да кажем, някакви по-красни неща, защото когато плащаш клуба в трета група, ти го взимаш без пари. Взимаш го направо, защото уредено. Тоест Гриша Ганчев, това е умишлен фалит от Гриша Ганчев? Не, той беше направен още преди него, от определени хора. Между другото, сега ще ми отворите устата и ще отидем много далече. И аз напуснах клуба преди този фалит 6 месеца, но напуснах тогава, когато и група фенове дойдоха и ми казаха, тук други ще дойдат, разхари се. Колко задължения оставихте? И оставихте ли задължения, като си тръгнахте 6 месеца по-рано? Да, но те бяха комични. Колко? Защото аз мога да кажа, значи съгласно точно бяха 22 милиона, обаче от тия 22 милиона 5 милиона бяха към нас, към мен 6. 7 милиона и половина към НАП бяха обезпечени с имоти, които след това ги спастриха, ако мога така да кажа, то на морето имоти. След това имаше една част, които се върха задължения, но бяха по повод на съдебни дела в Лозана, които ни щяхме да спечелим, които просто се точиха във времето. Това бяха заведени дела от футболисти в бивши периоди, нали, които по време на гарнета бяха. Така, всичко беше ясно. Освен това, футболистите бяха, отбора беше оценен от външна аудиторска фирма, беше оценен на 22 милиона евро самите футболисти. И действително, когато те фалираха клуба, много след мен, аз имах права върху няколко, но само Тони Силва, ако си спомняте, имаше такъв футболист, не имах за него оферта за 2 милиона паунда. Така че на всичко това не ми се коментира. Футболния съюз, докато не веде ред в тези неща, винаги ще има такава опасност. Колко инвестира за тези 9 години начало на Левски лични средства Томас Лавчис и взе ли нещо, когато 2000-та година се оттегли от клуба и го остави на Майкъл Чорни? Истината, че съм издържал почти сам всички тези 9 години, но сумите, имахме бюджет около 1 200 000 марки на година. Само давам за един пример, ЦСКА тия години, 91-та, 2-та, 3-та, похарчаха около 7,5 милиона долара. Това беше темата, която избраха Валю Михов за президент на Футболния съюз. Аз станах и казах, аз не съм против Валю Михов, но аз съм против президент на ЦСКА и на Левски да става президент на Футболния съюз директно от клуба, поради многото негативи, които ще събере. И вторият ми въпрос е, след като похарчи в ЦСКА близо 7,5-8 милиона долара и виждате на кое място ние ги биехме с много големи резултати, как ще управлява Футболния съюз? Те... 9 години, така като ги смятам на базата на това, аз не съм слаб по математика, но над 12-13 милиона лева. Или марки, тогава беше марка за лев. Сега разбира се, първите 5 години моите наследници се хваляха, че са похарчили 100 милиона долара. Само за 5 години. Не е Майкъл Чорни, който взе отбора, а Ентел хората. И тук важното е, че все пак в този период Владимир Грашнов. Майкъл Чорни имаше около 15 милиарда долара собствени. И смятах, че след като за тази фирма стои човек с такъв капитал, това е най-доброто обезпечение за Левски за бъдеще време. Защото не ми е безразлично, след като цели ми живот е в Левски, в чии ръце ще попадне. Защото тук има един случай, който Сашо не го знае, но знаете ли, че
Мохамед Салах. Илия Дяков го предлага на ЦСКА, предишните, преди Сашо, собственици, за 200 000 долара. Които казват, да, това не става за нас. След една година швейцарца купуват за 1 милион. База. След две години го продават на Аталанта, мисля, че за 6 милиона. Аталанта го продават, нали, за 10, сега струва 300, може и повече милиона. Значи, това са хора, които нямат идея как се управлява футболен или спортен клуб. Александър Томов, разбрах, не чувства вина нито за първия голям скандал и най-вече за фалита. Ще ви кажа, няма как да иначе, ако човек просто прочете историята по дати. Грешката, която може обаче да признаете, че се допуснал и в първи и във втория период. Не трябва да взимам ЦСКА. Първия път аз не съм бил сам. Първия път аз бях с фамилията Митъл. Зад нас стоеха огромни инвестиции в страната. 420 милиона лева са влезли в бюджета от нашата дейност, лесно може да се докаже. И когато спечелихме 16 точки, вече казахме какво се случи. Втория път, пак нямаше да се ангажирам сам. ЦСКА е голяма, голяма история, за да я вземеш и да нямаш пари. Но имах до себе си милиардер. Той сам прояви интерес. В Хонг-Конг той, ако помните, намерете, една фанелка беше взел за пълна моя изненада и си я пусна с ЦСКА в това, като бяхме подписали договор за работа съвместна. Така че в крайна сметка аз напуснах клуба, когато клуб беше с 6 точки пред Лудогорец, първи в класирането и датата е 15 март, 16 март, много преди фалита. Фалита беше схема. Между другото да ви кажа, разбира се, че аз съм давал и собствени пари. Колко? През фирма, ще ви кажа, по решение на Върховния касационен съд, след фалита, който направиха, останаха 4,5 милиона лева, но парите не могат да бъдат върнати, защото стария клуб ПФК ЦСКА беше фалиран, беше зачертан и клуба от Литекс, Литекс Етрополе, какво беше там, който му дадоха правата. В цялата тази работа е замесени хора и тогавашното... Кой е най-големият виновник за Александър Томов за фалита на ЦСКА и може ли да бъде избегнат този фалит директно? Няма нужда от фалит. Няма нужда от фалит. Аз вече ви обясних защо. Ние сега говорим, че ЦСКА и Левски трябва да ги има, за да има национален отбор. Няма да го има национален отбор. Докато Футболния съюз не промени правилата, не може да имаш от 25 футболиста 22 чужденци. Няма как да извадиш футболисти за националния отбор. Епизода завършва с вечно дерби обаче на джага. Левски ЦСКА, бившия президент, собственик и вратар на сините Томас Лавчис срещу Александър Том. Мини дерби между Томас Лавчис и Александър Томов. Левски срещу ЦСКА, може би това ще бъде и крайния резултат в събота. Аз съм ВАР, шеф на съдийска комисия, всичко. Старт! Александър Томов показва умения, най-често играе, но и Томас Лавчис като голям вратар в миналото не се предава. Ай, и победа за ЦСКА с 1 на 0. Автогол! Благодаря на Томас Лавчис и на Александър Томов за това гостуване. Винаги добре дошли. Благодаря. С това шампионски игри завършват за днес.